Предаването съдържа продуктово позициониране. На световните сцени пред над 60 милиона зрители, българската публика има възможност да се докосне отново до един от най-хитовите мюзикали – «Мама Мия» с музика на шведската поп-група Абба, музика и текста Бени Андершон и Бьорн Улвеус. Либретото е на Катрин Джонсън. Мюзикълът е по идея на Джуди Креймър, а режисьор на спектакъла в Софийската опера и балет е на кой? Академик Пламен Карталов с диригент Светослав Лазаров. «Мама Мия» е история, която разказва за стремежа на едно момиче, решено да направи сватбения си ден незабравим и затова тя търси баща си, когото не познава, а в опит да го открие, за да я отведе до олтара, както повелява сватбената традиция, Софи кани на гръцки остров, където живее с майка си, Дона, трима мъже. Трима мъже от миналото на Дона, на този известен по това време остров, певица, обърках се много, но тук жимна ми микрофона. Така, важното е, че Софи очаква да научи дали сам Бил или Хари е нейния баща. До тук с либретото, а сега е време за шоу. Софийската опера и балет представя феноменът «Мама Мия» на 29, 30, 31 август, 1 и 2 септември от 20 часа в Летен театър Варна. Бъдете с хитовете на Абба и звездите на «Мама Мия» на Софийската опера и балет. Нямам търпение, аз както всички мои колеги, заповядайте във Варна, края на август, 29, 30, 31 август, 1 и 2 септември, в Летния театър във Варна. Очакваме ви, насладете се на магията на този истински, вълнуващ и така сърцат мюзикъл. Не е нужно да ходите до Лондон или до Бродвей, просто елате в Летния театър, Варна, родния ви град и всички, които искат да видят «Мама Мия», лятото на «Мама Мия». Абсолютна кулминация. А сега искам да привикам, ей, детенцето ми, Весела Делчева, и да знаете, че това дете е мое. Така е. Здравейте, Варна. Не забравяйте, края на август, от 29 до 2 септември сме ви на гости. Летен театър, Морската градина. Най-прекрасната столица на света. Варна. Очаквайте ни. «Мама Мия» идва. Очаквайте хитът «Мама Мия» на Софийската опера и балет на 29, 30, 31 август и 1 и 2 септември. Летен театър Варна. Бъдете с «Мама Мия» на Софийската опера и балет. Освен нетрадиционния режисьорски поглед, зрителите ще имат възможност да чуят популярните песни на Абба, адаптирани на български език. А тази вечер съм поканил дамата, която влиза в образа на майката на Софи, Дона, прекрасната Люси Козарева. Тя участва и в почти всички популярни оперетни постановки, а също и в един от най-известните мюзикали «Евита», «Котки», «Булевардът на залеза». Изпълнява роли в опери на Джакомо Росини и Бизе. Нейни записи се съхраняват в Златния фонд на Българското национално радио. А в ролята на Хари, в «Мама Мия», публиката ще види Николай Павлов, който от 2010 година е солист на Софийската опера и балет. И така, дами и господа, представям ви Николай Павлов и Люси Козарева! Way to play the right music, getting in the swing, you got to look for me.
Somebody to be that guy. Life is young and the music's high. When you play the right music, everything is fine. You're in the mood for dance. And when you get a chance, you are the dancing queen. Young and sweet, only 17. Dancing queen, feel the beat from the tambourine. Oh yeah, you can dance. So I made up my mind, it must come to an end. Look at me now, will I ever learn? I don't know how, but I suddenly lose control. There's a fire within my soul. Just one look and I can hear a bearing. One more look and I forget everything. Oh, oh, mamma mia. Here I go again, my mind. How can I resist you, mamma mia? Does it show again, my mind? Just how much I missed you. So I say thank you for the music, the songs I'm singing. Thanks for all the joy. Срещане сте и приготвени за гости. Страхотни сте. Защото ние много харесваме мюзикъл. И ги поздравяваме, че залите непрекъснато са пълни през целия сезон. Така пожелаваме все още такива подобни хубави. Това е най-хубавото изкуство мюзикъл. Добър вечер ви казвам още веднъж. Добър вечер. Скъпи колеги. Колеги, защото аз на времето се опитах да влезна малко във вашата област. Чухме. Да, така. Горе долу като цяло, да. Като певец никакъв ме няма. Пробвах се на времето. Ти довече ме подсети така преди. Подсетите, че не ставаш ли? Влизаме в студиото. Правихме клетниците в надпис. Да. И ми бяха възложили да изиграя ролята на Тенардие. Скачах там по масите. Повече го раздавах точно така физически движения. Но сега сме се събрали за един много по-хубав мюзикъл. Не, че и клетниците, нали? Те са хубави. За това, че вие на българска сцена поставихте мюзикъла «Мама Мия», т.е. вие участвате в мюзикъла «Мама Мия», което е едно голямо събитие за България, защото с голям успех, 60 милиона зрители. Да. Да ми кажете, вие как се чувствате в концепцията на академик Пламен Карталов, голям майстор е, имах възможността като студент да участвам в едно негово представление в Софийската опера. Но, кажете, как се чувствате, особено ти, не знаеш, че Мерил Стрип.
Не. Знаете ли, даже на последния спектакъл дъщеря ми подслушала. Така, хората си говорят помежду си и някой казал: майката звучи много оперно. Истината е, че в България няма тази школа за мюзикъл, каквато има на Запад, и която си подготвя точно само за мюзикъл. Ние всички в мюзикъл влизаме от операта, от оперното пеене. Аз съм завършила оперно пеене. Си е пък най-доброто. Точно така. И върху тая основа всичко можеш да поставиш. Гласовете ни са балкански, плътни, красиви, сочни. Ето, повече ми харесва това. Плюс нашата... Да, и на мен много ми харесва. Нашата постановка е уникална просто, защото едно, че маестро Карталов, аз безкрайно съм благодарна, че ме поканиха за този проект. А имаше кастинг ли? Да, той... да, имаше кастинг. Да, да, с записи се изпращат в агенцията, стига, одобряват се. За всеки мюзикъл е така. И заклетниците сега а, така също. А, не, просто... Не. А къде ви Кратов? Тук Ники, Люси, елата, тук има и хуя роли за вас. Тук изпушиме. Ами той обикновенно знае какво иска да постигне и знае с кого. Тоест продуцентите са тези, които държат правата на мюзикъла. Да. И те правят кастинг. Да. Зверовити авторски права. Значи, щом сте вътре в отбора, да. Звездни отбор на Мама Мия, значи... Това значи много. Много, да. Да. И той поставя своя мюзикъл така, че на всички вътре да им е комфортно, защото един артист, когато работи в комфорт, той дава 250 от тия 100%, които трябва да даде. И затова наистина смея да кажа, че на това се дължи този колосален успех, естествено и на музиката на Аба, но... Моят дългогодишен опит в мюзикъла показва, че дори най-прекрасният мюзикъл можеш да го екипазиш с калпов състав. А, да. Така че и прекрасният състав. Веднага давам пример в спорта. Тази слава, която имахме 94-та година, вече нямаме. Е, да. Калпазани играят. Ръководството е... А как е, кажи, ролята на Дона, бе? Това е много хубав образ, е написал сценарист. Образа за всяка една жена и майка е много близък. На мен така ми се струва. За мен поне беше така и мисля, че маестро Карталов много душеведчески прозрява в мен точно тази Дона, точно тези черти, които, защото всъщност той, моя дебют на оперна сцена беше с него. В трети курс ме покани той в постановката си на Хубава Елена в музикалния театър, когато той беше директор на музикалния театър. Елена. Да. И тя се игра и аз бях много щастлива. Тоест аз се давих в трети курс. В много дълбоки води ме пуснаха да плувам. Преди я включа, Ники, само една скоба ще отворя за Люси. И за теб имам как образа на Хари. Това голям образ. Да. И той го прави фантастично. Аз гледах филма и се скъсвах от смях, защото е голям сладур, Хари. Една скоба ще отворя, дами господа, може и да не знаете, може и да знаете. Люси Козарева, бихме казали, че е черната овца в своето семейство. Значи, тя е баща е дипломат. Голяма професия. Обаче тя като казала, че искала да пее, а те казали не, но тя казала да, те казали не и накрая е. Да. Що така бе? Що не слушаш мама и тати? Ами, знаете ли, сега не бих го повторила това. Това нещо, не знам, тогава нещо сляпо ме водеше. Тоест, нямаше да се занимаваш. Биотехнология в Софийски университет, геноинженерство и биотехнология. Фантастична! Биотехнологии! И геноинженерство. И баща дипломат. Тоест, можех да си... И нашата певица. Да, и аз казвам, зарязвам университета, отивам да кандидатствам в консерваторията. Ние нямаме един познат в този бранш. Тоест, близък човек, някой, който да те подпре. Това беше преди демокрацията. Или на границата точно, нали се сещате как се случват нещата? Да. Елитно учебно заведение, консерватория, как се влиза там без някой да те подпре? Обаче е лудетина. Така... Лудетина. Да, лудетина, но татко ми ме подкрепи тогава. Дипломата каза, изтеглям ти това. Той някак си повярва, но сега и двамата са щастливи. Идват на спектаклите, не пропускат. А мама ми е, искам смеят да ви кажа... да кажат не. Цялото семейство, съпруга ми, децата ми са на всеки един спектакъл.
Аз много мюзикли съм изпяла. Такова нещо не е имало в нашето семейство. Да, гледат премиерата, да. Още няколко пъти спектакъла, така през време. На мама ми, а те са на всеки спектакъл. Това е наркотик за душата. Ма как да не е дрога? Между другото, аз към тебе ще я се обърна с Хариники. Сериозно? Ами да, защото да. Правиш много хубав образ и нали знаеш как се преднася извън сцената след това в живот. Да, някой път, да. Онази вече гледах едно американско шоу с Роналд Аткинсън и той разказваше как там на една бензиностанция нещо зарежда колата и те, мистер Бин, той казва, не, аз съм Роналд. Не, да. Мистер Бин, този вика Роналд, не го знаме кой е. Да. И същата работа. Хари, някакси ти отива, аз те гледам, ти си Хари, бе. Я кажи сега за този Хари. Този Хари как се появи? Много на сценарно ниво. Първо аз не знаех какъв е, когато се загласих. Така ли? Да. Бяхме на сцената на Болшой театър с Академик Картал, когато той ми каза, ще правя Мама Мия. Има три мъжки роли. Погледни едната, която най ти хареса. И аз не знам защо от филма ми е останал Хари така в съзнанието. И казах, добре, айде нека да бъде Хари. Естествено имаше кастинг, нали, след това. И когато започнахме да работиме, трудността дойде от това, че всъщност той се разкрива чак на финала. Какъв е и що е. Но ме успокоиха, че от един път не се става. Така че това е за първи път играе такава роля. Между другото, Хари, това, извиняйте, Ники, и той има много интересно минало. И тук изваждаме на показ, добрите черти. Завършил си музикално училище в Плевен със специалност фагот и хорово дирижиране. Да. Е, що не стана диригент? А се занимаваш там, вместо си шефче, отдолу, оп, да подаваш. Защото в армията установих, че първо фагот като инструмент е непознат там. Има ракетна установка, зенитна фагот. За хорово дирижиране изобщо няма как да организираме. Има фагот. Да, има ракета фагот, която е зенитна. Те за инструмент не бяха чували. А ти какво кажеш? Аз работя с фагот. И те, идеално, айде там при ракетите. И наложи се там да науча много спешно саксофон. И разбрах, че има една студентска театрална трупа, която си търсеха артисти, мъже, и кандидатствах там, и там се запалих по театъра. Баща ми е артист и певец, но аз не знам, защото така по-късно се запалих. И всъщност, когато вече излязох от армията, бях забрал да свира на фагот и веднага тръгнах, нали, да ставам артист. Кандидатствах тогава в Витис, нали, и ме скъсаха на музика. Ако разбра, че можеш да пееш, защото фагот, па хорово дирижиране, не, пак актьор и накрая... Когато дойде така наречения демократичен преход, дойдоха и закриха театъра, в който работихме, като драматични артисти. И трябваше веднага да сменим амплуато. И баща ми каза, виж какво, аз съм певец, ти имаш образованието, защо не положиш някакви усилия да видиш дали имаш глас? И от немай къде... Почнах да уча пеене като частен ученик. После започнах работа по казашки групи в Германия, Франция. След това се върнах и кандидатствах в един оперетен театър в Велико Търново. Те ме взеха и майстор Карталов дойде да поставя прилепа. Там ме видя и вече и ме покани. Да. Обаче, дами и господа, не знам ли, така, слушайки внимателно разговора с Люси и с Ники, забелязвате ли нещо? Единия, баща му го е насърчавал да стане певец, а на Люси баща й казал, не, няма ставаш певец. Де, каква съдба, Хари и Дона. Хари и Дона, какво тежко детство си имали. Не е вярно. Шегувам се, много хубаво детство. Какво предстои сега за вас с Мама Мия? Говорим за Мама Мия, разбира се.
Видяхме, че във Варна Мия. Нещо лято да, предстои. Да, имаме 5 спектакъла във Варна. Uh-huh. На Варненска сцена, Летния театър във Варна. Имаме един спектакъл на Пловдивска сцена, на Античния театър да. Ще бъде. Да, на сцената на Античния театър. В Албена имаме един много интересен спектакъл. Пак Мама Мия пише, че ще бъдем на... Да, ти нещо, знаете ли? На плажа. Да може да поканим. На плажа? На плажа. Мама Мия е идеална на плажа. В Албена. 25-ти? 23-ти. Не ли 24-ти е Албена? 24-ти. Сега юли месец. Не, август. Добре, 23-ти, 24-ти август, Албена. 24-ти. Един спектакъл в Албена. От 29-ти. 29-ти, 30-ти, 31-ви, 1-ви, 2-ри сме във Варна. Добре. 1-ви, 2-ри септември, в смисъл края на август, началото на септември сме във Варна. Аз от сърце каня всички хора, обаче билети няма. Така че... Бързайте! Ако някой нещо се опита да си намери... Извинявайте, кога ще имате представление, когато ще има билети? Билетите се разкупуват още преди да са известни съставите. За стига! Това добре, че някъде там браво. Нещо се пази тайничко, за да можем ние за нашите хора, за близки роднини да вземем билети. Защото в Белоградчик аз бях изумена така, да разбера, че хората за мен, свършиха... пътуват. Понеже аз имам там, концерт да. В Долни Дъбник и билетите свършиха онзи ден. Свършиха, нали? Ето така свършват да. Билети. Добре, благодарим ви. Ей, не казахме за Орлин Горанов. Слуша ли ви? Орлин Горанов... И той участва в мюзикъл, да знаете. Слуша не нас, той слуша майстор Карталов. Добре, добре. Той е майстор, нали? Той е в така... друга сфера, нали? Там, защото вие сте с опит на сцена, артисти, нали? А и той има предостатъчно има опит. Той в оперни спектакли е участвал в Орлин. А, виж, не знаех. Да, да, да. Е моя. Да. Да, защото вие сте конкуренция, разбрах... той, доколкото знам, играе образа на Сам. Да, и там Хари Сам. Моята, да, моят съпруг. Но искам да ви кажа, че това е първият човек, когато майстор Карталов е поканил за ролята. За спектакъла изобщо с него. Първи той така сподели, че... Абе, те, защото играт на Сантасе е събота и неделя. Оттам идва цялата работа. Дами и господа, представих ви Николай Павлов и Люси Козарева. Заповядайте. Беше чест за мен да ми гостувате. Три пъти. Айде га. Да, благодаря. Айде, за поканата. За поканите. И така, дами и господа, с вас ще се видим веднага след рекламите по Евроком.